Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес ще коментираме политическите тенденции във Франция след регионалните избори и какви са шансовете на Емануел Макрон за президентския вот до година. Отбелязваме и 5 години от референдума за Брекзит, но за това след малко. Започваме с другите водещи новини, събрани от Биляна Бонева. Северен поток 2 е руски геополитически проект, който подкопава сигурността на Украина. Това заяви американският държавен секретар в Берлин. Германия е първата спирка от европейската обиколка на Антони Блинкен. Германската столица той участва в конференцията за Либия и ще се срещне с канцлера Ангела Меркел. Блинкен ще посети също Франция, Ватикана и Италия. Европейската визита на американския държавен секретар ще завърши с участие на срещата на външните министри на G20 в Италия. Съединените щати блокираха 36 сайта, свързани с иранските власти. Сред засегнатите са янгоязичната телевизия Press TV, както и Алмасира, телевизията на йеменските бунтовници Хуси. От Правосъдното министерство на Съединените щати заявиха, че сайтовете са действали в нарушение на американските санкции. Мярката на Вашингтон идва дни след избирането на крайния консерватор Ебрахим Раиси за президент на Иран. На първата си пресконференция той категорично заяви, че няма да се срещне с американския президент и няма да преговаря за иранската ядрена програма. В четвъртък ще излезе последния печатен брой на продемократичния вестник на Хонг-Конг Apple Daily. Медията, която е известна с критиките си към властта в Пекин, е с запорирани активи от миналия месец, което остави журналистите без заплати. Миналата седмица 500 полицаи обискираха вестника по обвинение, че нарушава закона за националната сигурност. Петима директори, сред които и главният редактор, бяха задържани. Създателят на Apple Daily е в затвора от миналата година, също по обвинение в нарушаване на закона за националната сигурност. Не се опитвайте да обвинявате хонконгските власти, че използват закона за национална сигурност като инструмент за потискане на медиите или задушаване на свободата на изразяване. Всички тези обвинения, направени от американското правителство, са грешни. На 26 юни ще излезе последния онлайн брой на вестника. С него ще се сложи край на 26-годишната история на Apple Daily. Руски военен кораб е произвел предупредителни изстрели в Черно море, след като британският разрушител Defender е навлязъл на 3 км в руските териториални води, съобщи Министерството на външните работи на отбраната в Москва. Друго предупреждение е отправил руски самолет Су-24. Той хвърли от 4 бомби по курса на британски военноморски съд, който скоро след това напуснал руската акватория. Лондон отрече съобщенията за предупредителни изстрели и хвърлени бомби и заяви, че Defender е плавал в украински води. Инцидентът е станал в северо-западната част на Черно море, в района на Ност-Фиоленд на Кримския полуостров. Според руската страна, британският разрушител е бил предупреден, че ако наруши морската граница, ще бъде използвано оръжие, но не е реагирал на сигналите. По случая, британският военен аташе е бил извикан в Руското министерство на отбраната. Инцидентът става дни преди ученията «Морски бриз» в Украина и Черно море с участието на сили на НАТО. То ще се проведе от 28 юни до 10 юли. В края на седмицата предстои балотаж на регионалните избори във Франция. Първият тур беше белязан от ниска избирателна активност. Едва един на всеки трима французи отиде до урните. Вотът е смятан за генерална репетиция преди президентските избори след по-малко от година. Какво показва анализът на резултатите за основните играчи на френската политическа сцена, ще коментираме сега с нашия сътрудник Никола Стойнов. И така, Никола, защо 67% от французите не гласуваха? В нашите репортажи дори показахме хора, които изобщо не знаеха, че има местни избори. Добър ден, да. И в репортажите по френските телевизии, разбира се, видяхме такива хора. Причините едва ли са чисто политически, дори е съвсем ясно вече, че не става въпрос за нещо такова. По-скоро има една апатия, умора и безразличие, породени най-вече от дълго продължилата
санитарна криза, от това, че живота, всекидневният живот на французите беше силно повлиян от нея. Това, че наистина има такива хора, които не знаят, че има избори, ами какво по-голямо доказателство за това, че живота на тези хора е повлиян, че е променен. Днес, когато информацията ни залива буквално от всякъде, включително от ръката, когато си държим телефона, да не знаят, че има избори, значи наистина тук не става въпрос за нещо по-специално като липса на интерес политически. Никакъв случай. А крайната десница на Марин Ле Пен не успя да направи очакваният пробив. Тя спечели само в два региона. Дали се образува някакъв фронт срещу нея? Да, със сигурност. Обединенията срещу самата нея или срещу ръководената от нея партия изобщо не са новост. Последните години тя вече начало 10 години на партията, след като наследи баща си Жан-Мари Ле Пен, далеч по-радикален от нея, трябва да признаем. Но въпреки, че тя минава за по-умерена и особено в последните години, когато така успява да сдържа и изказа си и да отправя все по-умерени посланията, винаги се стига, почти винаги се стига до някакви обединения, било то на балотаж, било то на втори тур. Както сега, например, нейната партия, листата с хора от нейната партия води в един от важните региони, един от големите региони ПАКА. И е интересно това, че се отправят критики към третата политическа сила в тези избори, еколозите, които смятат да участват въпреки всичко в този втори тур. Тоест, на някои места ще си бъде чист балотаж, на някои места ще се явят повече от две листи с кандидати. Но да, много, много често се обединяват срещу Ле Пен и срещу Расамблемон Национал, нейната партия, леви, десни и центристи, и понякога дори хора са съвсем противоположно политически идеи, възгледи и идеологии. Почти на другият полюс центристската партия на президента Макрон също не се е представи особено добре. Едва се е класира за балотажа с 11%. Как анализаторите тълкуват това? Дали смятат, че се намаляват шансовете му до година да спечели втори президентски мандат? Почти всички анализатори, поне от това, което аз прочетох, видях и чух последните дни, са доста предпазливи, бягат от точно този тип оценка. Иначе сте абсолютно права, че в един регион, който можем да наречем по някакъв начин емблематичен точно за тези избори, а именно Ол-де-Франс, в северната част на Франция, листата на партията на президента Макрон спечели едва 11% и остана на четвърто място. Защо е толкова важен този регион? Защото изборите там бяха спечелени от, нека да я наречем, традиционната десница. Листата е водена от Завие Бертран, един доста популярен политик във Франция. Той няколко пъти е бил министър, както при Жак Ширак, така и при Никола Саркози. Той беше казал, самия Бертран, че от резултатите в тези избори изключително много зависи дали самия той ще се кандидатира за президент. Над 40% е един резултат, който всички определят, включително и самия той, като изключително изненадващ и изключително добър за него. Тоест, ние вече може би имаме една нова кандидатура за президентските избори до година, за които все още се смята, че основните претенденти си остават Емануел Макрон и Марин Ле Пен, както беше и преди. Сега много интересно, със сигурност ще се появят още силни кандидати. Много интересно дали бившият премиер Едуард Филип, който беше сменен от Емануел Макрон миналата година, ще се кандидатира за президент или ще прецени, че му е малко рано. Той самия каза, че тази много ниска избирателна активност на тези избори е много лоша за всички. Напомням също, че той е и кмет на град Хавър. А каква е причината за този нов възход на традиционната десница? Може би има умора от управляващите, както и от всичко, което си им се наложи да направят във връзка с COVID-кризата? Ами, със сигурност има по-малко от всичко това. Първо, трябва да кажем, че
изненадващ беше това срутване, този спад на популярността и на резултатите на традиционната десница, както впрочем и на традиционната левица, но това беше в резултат на изключителното настъпление и на това, което направи партията на Емануел Макрон, който абсолютно за нула време разби, както обичаме да казваме, двуполюсния модел, но ето, че сега нещата пък се връщат също толкова бързо, сякаш особено този, да, може да се каже със сигурност възход на традиционната десница, на републиканците, въпреки, нали, че тези избори минават все пак от сянката на много ниската избирателна активност, просто исторически ниска, дори я наричат тук. Може би е важно да припомним на нашите зрители какви са компетенциите на регионите във Франция, защо всъщност тези избори са толкова важни. Да, ами, може би не са най-важното нещо, но със сигурност сериозните хора смятат, че са важни. Затова дори само първо да кажа, че вече се говори какви мерки биха могли да се предприемат, за да се повиши активността, като задължително гласуване, едновременно гласуване за различни типове избори, гласуване по интернет и така нататък. Регионите, първо да кажем, те са 12 в континентална Франция, като има един 13-ти Корсика, който е с малко по-особен статут, а останалите френски територии, те са в друг тип териториално отделение попадат. Тези региони бяха определени със закон през 2015 година. Компетенциите, най-общо казано, те са свързани с икономическото, социалното, здравното, културното и научното развитие на регионите. Също така те подкрепят образователни политики, урбанистичното обновление, подобряването на средата за живеене, достъпа до жилища. Така че със сигурност виждате, че става въпрос за доста важни неща. Също така бюджетите изобщо не са малки. Освен държавни бюджети, регионите управляват също така и европейски фондове, които са предназначени именно за регионалното развитие. Всъщност тук се гласува за регионални съвети или областни, бихме казали по-скоро на български, които едно от задълженията им и правомощията им е, те избират регионалния президент или областен управител, както е при нас. Една разлика в това, което в България е по друг начин системата. Да. Никола, навярно французите всъщност се вълнуват много повече от европейското първенство по футбол, отколкото от политиката. И използвам възможността да те попитам, техният отбор днеска ще играе срещу Португалия. Накратко, какви са очакванията от този матч? Ами със сигурност по-голям процент французи сякаш се вълнуват в тези дни и седмици от европейското по футбол. Матчът с Португалия, впрочем, е доста специален, така че вълненията днес ще са може би още по-силни, отколкото от началото на шампионата, тъй като в финала на предишния шампионат 2016 година Франция беше домакин, но загуби с 0 на 1 след продължения в един злощастен финал, който Кристиано Роналдо, може би всички си спомнят, се контузи с началото, но дори това не помогна на французите да спечелят народна земя. Те след това станаха световни шампиони, но сега искат да бъдат европейски. Матчът е в Будапешта, впрочем. Ще го следим. Благодарим ти за този анализ и до нови срещи. И аз благодаря. На днешния ден, преди 5 години, британците гласуваха в референдум да напуснат Европейския съюз след 47 години членство. Сега европейските граждани, които живеят на острова, получават последен срок от 28 дни да уредят статута си на пребиваване. Над 5,5 милиона души вече са подали заявления, но въпреки това остават повече от 400 000 неуредени случаи. Остава и разделението сред обществото относно Брекзит. Вижте репортажа на Ива Стойкова. Противоречиви чувства изпитват британците 5 години след като гласуваха за Брекзит, 17 месеца след като излизането от Европейския съюз влезе в сила и 6 месеца след първите конкретни последици от развода. През януари 48% от британците определяха разделата с общността като грешка, докато 40% като нещо добро за страната. През май тенденцията се обърна. Към средата на юни надделява усещането, че Лондон не води добре преговорите с Брюксел. През 2016 75% от жителите на Бостън, графство Линкълншир, гласуваха за Брекзит. Какво мислят днес?
Гласувах за излизане. Мисля, че сме голяма страна и можем да оцелеем и сами. Очаквам ирландският си паспорт, за да не чакам по опашки на летищата и за да продължа да се чувствам като част от Европа. Преди 5 години 74% от гласоподавателите в Единбург подкрепиха оставането на Великобритания в Евросъюза. За мнозина пандемията измести фокуса и затова ефектът от Брекзит все още не се усеща. Усилват се сепаратистките настроения. Бих искала независимост за Шотландия. Надявам се да предоговорим връщане в Европа. Нищо не се е променило съществено. Само някои неща са малко по-скъпи, но животът като цяло е същия. Цените също. Организацията за икономическо сътрудничество и развитие прогнозира, че възстановяването на британската икономика след COVID-кризата може да се окаже по-проблематично. Не е сигурно каква ще е загубата на влияние в финансовата сфера, след като гигантите в сектора започнаха да се местят от лондонското Сити към други европейски столици, като Амстердам, Париж и Франкфурт. Поглед сега към пандемията от COVID-19 и нерастващите страхове от варианта Делта, който първо беше засечен в Индия. Проучване посочва, че най-малко две от масово използваните ваксини, тези на Pfizer и AstraZeneca, са ефективни срещу този вариант. Как действат и предпазени ли са имунизираните хора в действителност? Джанан Дорал разказва. Ваксините на Pfizer и AstraZeneca са високо ефективни срещу вариантите Делта и Капа на вируса на COVID-19. Данните са публикувани в медицинското списание Cell след проучване на Оксфордския университет. Изследвана е способността на антителата в кръвта на напълно вакцинирани хора да неутрализират двата вида на вируса. Изводът, имунизираните с Pfizer и AstraZeneca имат защита от над 90% срещу хоспитализация при евентуално заразяване с Делта варианта. Повечето хора не се заразяват изобщо, но има и изключения, в случаите, в които концентрацията на антитела в кръвта е силно намалена. Темата коментира и директорът на Американския национален институт по алергии и инфекциозни болести, доктор Антони Фаучи. Най-голямата заплаха, пред която сме изправени в момента, е Делта вариантът. Какво знаем за него? Че безспорно се предава много по-лесно от останалите варианти на вируса, а също и че по-често води до хоспитализация. Добрата новина е, че нашите ваксини са ефективни срещу Делта варианта. Тоест, ние имаме инструментите, с които да преборим вируса и трябва да ги използваме. По данни на СЗО, вариантът Делта е най-масово разпространяващият се от началото на пандемията. Той е по-труден за диагностициране, тъй като при някои пациенти, особено по-младите, в началото прилича на лека настинка. Изследване показва и, че прекаралите вируса, заразени с бета и гама вариантите му, са по-податливи на повторно заразяване и с новия вид. BBC днес публикува една впечатляваща статистика. Повече от 5 милиона души по света са станали милионери през 2020 година, въпреки пораженията, които COVID-19 нанесе на икономиките. Изследването е поръчано от Credit Suisse. В статистиката се отбелязва, че въпреки обедняването на голяма част от хората, повече от 1% от населението на Земята е спечелило първия си милион точно през миналата година. Изследователите правят извода, че придобиването на богатство изглежда е напълно откъснато от икономическите проблеми, породени от пандемията. А в Амстердам шедьовър на Рембрандт беше изложен след сложна реконструкция. Става дума за известната картина «Нощна стража». За първи път от 300 години творбата може да се види в пълния размер в Райксмузеум. Понякога части от нея са били откъснати, защото платното е било с много голям размер. След реконструкцията обаче специалистите са възстановили липсващите детайли, като за това са използвали малко копия на оригинала. Нощна стража е групов портрет на стрелци и е завършена от Рембрандт през 1642 година. Произведението е смятано за един от най-добрите примери на холандската живописна школа. С това ви казвам довиждане. Останете с България в 60 минути.